Ще си говорим за валежите и засушаванията в България. Какви са данните, които науката има по този въпрос? Първо две думи, кой съм аз и какво е българска наука. Списание Българска наука предоставя информация на разбираем език за науката в България и света. Всеки месец нов брой. Ръководства, които чрез наука и данни ни помагат да живеем по-добре. Показваме и науката в България, кой какво прави тук и как се случват нещата в България. Интервюта с български учени и тази нова поредица, която започваме, и това видео е част наука и данни. Започваме с най-важните неща, тенденциите към увеличаване на екстремните събития. Тази година видяхме немалко неща, свързани с тази тема, и климатичните промени вече са тук, те не са нещо в бъдещето. Всеки ден ставаме свидетели на неща, дали са в България или някъде по света, ние го виждаме. Увеличаване на екстремни валежи, виждаме го това от известно време. Миналата година много сериозно в съседна Гърция. Тази година ние в България го видяхме, виждахме го и последните години, също и при нас, и дължината на сухите периоди. Ето малко по-подробна статистика за дълъг период от време. Най-висока е през пролетта 15,8%, лятото 15,4% е засушаването за периода от 1961 година до 2020 година. Екстремните засушавания са по-чести през зимата и есента. Максималната продължителност на засушавания в периода 1961-2020 година, сухи периоди с продължителност от 5 до 20 месеца, са регистрирани в различни райони на югозападна България, като най-дългите сухи периоди са основно в южната част и високопланинските райони. В Благоевград засушаването е продължило 20 месеца от август 1992 до март 1994 година. Интензивни засушавания по метеорологични станции може да видите и средна интензивност по метеорологични станции. Екстремни валежи. Данните показват, че въпреки честите сухи периоди, през последните десетилетия се наблюдава и увеличение на екстремни валежни събития. Сезонно разпределение на засушаванията, пролетта и лятото са сезони с по-чести засушавания, но екстремно засушаване се случва по-често през зимата и есента, особено в централните и северни части на региона. Ефекти на засушаването. Продължителните сухи периоди влияят негативно на водните ресурси, селското стопанство и туризма, особено в зимните курорти на югозападна България. Тази информация показва ясно тенденциите към по-дълги сухи периоди и нарастващата интензивност на екстремните климатични явления. Това не е случайно. Ето долу може да видите и самите източници, които сме ползвали, като това цялото е част от цялата публикация, която може да се намери в платформата ни за абонати. Тук, в тази презентация, показвам реално част от всичко това. Ето и честота на сухи и влажни сезони. Тази таблица показва каква част от времето в даден регион е отчетено като сухо, измерено през сезони. Например, в Сандански 28% от времето през есента е било сухо. Честотата на валежните сезони. Аналогично, данните за влажни сезони показват кога е имало най-много валежи. В София пролетта е най-влажният сезон, докато в Благоевград зимата се отличава с най-висок процент на валежи. Докато го правя това видео, вече сме публикували и нова публикация в платформата ни за абонати, в категорията ни данни и наука, обобщение на данните за валежите на Европа и Балканите, вече за цялата Европа. И данните
показват, че валежите се увеличават, но са екстремни валежи. Те не помагат толкова за природата и нас, а по-скоро ни вредят. През юли публикувахме в списанието статията на Димитър Иванов, който е метеоролог и бив служител на Световната метеорологична организация. Статията се каза «Сезоната на бурите и градушките. Какво следва?». Наистина си струва да бъде прочетен текста. Също така направихме и подробно интервю с него, което може да гледате в YouTube. Ще сложа линк в описанието. Може да го намерите и в канала на BG Наука. Като се абонирате и за канала ни, може да следите за подобни публикации. Това, което правим, е да популяризираме науката на разбираем език. В момента има промоция, ако вземете един вечен абонамент да дарите на училище или да подарите на свой близък още един вечен абонамент. Това означава един път заплащате и никога повече няма да се тревожите за достъп до списание Българска наука и ресурсите, които даваме за абонати. Това включва над 200 броя, излезе до момента. Всеки месец от тук нататък ще имате достъп до списание Българска наука, специализирани издания, ръководства за, както казах, за по-добър живот чрез наука и всеки ден и всяка седмица новини и нови данни, нова информация свързана с науката, кой прави наука, какви са данните свързани с природата, с нашия регион, с нашата държава. Публикуваме поредица за ресурсите на България, сега това правим, вече имаме близо 10 публикации, подробни. Златото, нефт, гори, започваме Черно море, така че има огромен ресурс, който ви очаква. Така изглежда платформата за абонати. Всеки брой може да се изтегли както в PDF и да го четете на всяко едно устройство, така и през телефон, компютър, таблет, да четете публикациите, които публикуваме, статиите от списанието и всички допълнителни ресурси. Също така, всеки един абонамент помага и за науката и образованието в България. Има публикации, научни публикации, които доказват, че комуникацията на науката помага на самата наука. Ако вие имате интерес и искате да разберете повече за науката, повече за какво има и в България, какво прави науката в България, списание Българска наука е за вас. Вижте повече в линка в описанието.